Тръгнали сме на мини експедиция от Пловдив, от родния ни град, към Приморско, където днес започва националния офроуд събор. Имаме до морето черни пътища и помагам в такива села и да разгледаме, да видим въобще какво се случва в тази България. Са едни кътчета, едни селца, които са в най-югоизточната част на България. Интересното беше, че в по-голямата част от тези селца има запазени много интересни стари църкви, има запазени интересни сгради.